Някога нишките на съдбата определяли живота на създанията. О, велики Зевс! Велики на съдбата! Безнадежно се оплетоха. Заплитането на тези нишки нарушили живота на създанията, причинявайки страшни явления, като хората превръщат се в чудовища. Адът отново се смесва със света на смъртните. Не, мъртвите се надигат. Бившият ми любим ще усети ръката ми. Атропос, отрежи тази нишка точно сега. Но ако го направя, Бион, любимият ми, ще бъде изгубен завинаги. Виждате ли, много отдавна съдбата на всички живи същества зависеше от нишките на живота, изтъкани от вретеното на живота. 3 богини са отговорни за това вретено. Започвайки с... Аз съм Клото, богинята на преденето. Да, но звъда и да не. Така че трябва да измислим нещо,